Работя в Александър Електрик от 4 години на позиция технически ръководител. Техническият ръководител на първо място ръководи екипа, който работи на обекта, следи за срокове на изпълнението, за безопасността на труда, за качеството на изпълнение, комуникира с инвеститора. Лично според мен, когато един човек е професионалист, няма нужда от някаква специална мотивация, но гледам да поддържам добри приятелски отношения с всички и по този начин всички гледат да помагат и да изпълняват своите задължения съвестно. Когато издадем един обект и клиентът дойде при тебе, подаде си ръката и благодари за свършената работа, това е една уникално чувство. Според мен най-големите предимства на първо място е качеството на услугата, след това професионалния екип, който ръководиме, не на последно място цената, спазването на всички срокове и така нататък. И на първо място стабилните доходи, които ще получава, придобиването на нови умения, добрия екип, с който ще има възможност да работи.